Здравейте, потребители на YouTube! Сега в този клип ще ви покажа как да си направите мишката по-интересна. Гледайте каква е по-интересна моята. Сега ще ви покажа как да си я направите, нали, по-интересна. Изчакайте, ще спра на пауза за малко. Така хора, пак съм тук. Сега гледайте, правите си една папка с каквото си искате име. Аз си я правя така, както се казва програмата. И където си искате. Ето сега. Пишете в Google курсор FX Download. Ето това ще ви излезе. Ето downloads.com. Ето курсор Download now. И ето тук ви показвам. Изчаквате да ви зареди. Ето на мен ми зареди. После си го цъкате вие, ама на мен ми е така автоматично цъкане. Автоматично го цъка. Ви го цъка. Си го цъкам. Ето. Сега. И тук си избирате папката, която сте избрали. Ето. Курсор. Next. И се инсталира. Сега. Това го махате, вече не ви трябва. И това ще ви покажа. Не го махайте вие. Аз ето. Ще го махна го, за да ви покажа. И ето тук се избирате каква мишка. Ето тая. И извинете за това. Ето тук се избирате и такова. И ето, както виждате, по-различна е. И това беше от мен. Аз съм от мен. Чао!